Искам да ви споделя една практика, която винаги може да промени енергийното ви състояние в моментите, когато искате да сложите край на нещо, което не ви служи, или пък да поставите начало на нещо ново. Първо ще разтъркаме хубаво дланите на ръцете си, така че те да се загреят и да усетим как между тях се акумулира нашата лечебна енергия. Ще вдишаме дълбоко, дланите са над главата и с издишване ще изречем: събличам старата си кожа. Може да има нужда от на още. Събличам старата си кожа. И още. Събличам старата си кожа. И сега обличам дрехите на моето великолепие. Обличам дрехите на моето великолепие. Обличам дрехите на моето великолепие. И така, събличайте винаги старите си дрехи, когато ви оттеснеят, когато ви дърпат назад или не ви дават да се движите напред. И обличайте дрехите на великолепието си, с което така или иначе сме дошли тук, за да живеем.